наскоро вечерях с едни приятели, ти ги познаваш, които имат 200 имота в Сан Диего. Те са много доволни, въпреки че, нали, това е относително кой, от какво е доволен. Ти защо нямаш инвестиции в Америка? Какво те е спряло или просто не ти харесва като пазар да ходиш там? Не е дошло времето. Ние проучвахме преди 2 години Майами. Значи инвестиции са 10% доходност, са много рисковани. Доходността си е 5-6% и то може и по-ниско, нали, зависи къде купуваш точно. Не виждам смисъл да правим висок риск за 10% и да влизаме само и само да сме на американския пазар. Американския пазар в момента инвестират много хора, международен план, инвестират на 5-6% доходност. А в повече случаи са или местни хора, които си играят с големи капитали, с добро кредитно досие, с добро финансиране, или са хора, които правят някакъв вид диверсификация в имоти на различни пазари. Нищо повече от Испания, от България и от Узбекистан, от гледна точка на възможност за инвестиция. Аз, Испания и България ги виждам много по-лесни за инвестиция в имоти. Ето в Америка и на този пазар има много голям интерес. Изключително, особено Флорида е, това исках да поруча, защото от тази страна малко по-бързо, от Испания, къде сме, нали, мога да летним, има постоянни полети. Флорида е щат, в който от цял свят хора имат имоти там. Ама от цял свят. Няма държава, дето да нямат хората имоти там. Няма така държава. Какво правиш на този пазар? С кого да се бим? Нали, то се получава както София, аз много път съм казвал. На цяла София милионерите инвестират в София и не само и хора, които искат да са на пазара с недвижими имоти. Нали, местни, които дори, нали, нямат милиони, но просто да направят някакви инвестиции. На цяла България също, на всички големи градове, други в България, и малки, и села, и така нататък, по-голямата част от инвеститорите предпочитат да инвестират в София, отколкото местни си град. Също и в Флорида се получава. Голяма част от инвеститорите в света предпочитат да инвестират в, нали, една част иска да инвестират в Америка и оттам се получават някакви такива нереални неща. Иначе аз съм гледал, нали, примерно от Заря в Калифорния съм гледал някакви такива по-селца, такива, по... Те предградия им викат, ама те примерно са на 50-60 км от града. Не знам, нали, за нас българ това не е предградия ваш. За нас българ това са много километри, за тях са си... Нали, влизаш и излизаш от града. Не спрямо с тяхните мащаби на държавата и на пътуванията. Че аз не съм гледал, може да се постигне добра доходност, може 9-10% да постигнеш, нали, без кой знае колко да се затормозиш. Но аз не го виждам смисъл. За какво ми е, като аз в Испания са затворени очи ги правя тези 10% и в България, ето Узбекистан, ново строителство. Ангажиментът е доста по-малък, да инвестираш по-наблизо. Ими... Не виждам смисъл да инвестирам. После България, Испания и Америка са се свързани по горе-долу по една и съща линия вървим. Една източна държава съвсем по друг начин са нещата. Особено, нали, бивша Съветска република, азиатска, мюсюлманска държава. Нали, няма много общо. Предпочитам, нали, на изток, отколкото на запад. Не забравяйте да се абонирате за подкаст канала, защото в него говорим за кариерно развитие, лични финанси, здраве, семейство и много други теми. Различни видеа, които биха ви помогнали да постигнете всичко, което бихте искали да имате във вашия живот. Натиснете тук, за да гледате цялото видео. Благодаря ви!